Нека ти е, бе, шефче! Печка ти изгоре, да превариме! А, ти си на парно, бе! С климатик! Ти си с климатици ли, бе? Нещо бакър да ли няма за калай да се? И ти направим казани за варене на ракия! Ти купиш чорапе! Ама да се реши, да, бе, до тук, да. Подлъги!